Чакай да видя аз. Чакай аз да видя какво прави. Какво правиш ти, ма? Чакай, чичо, да видя. Чакай, чакай, чакай. Ма какво правиш ти, бе? Чакай да видя аз. Чакай, чичо, да види. Чакай. Чакай, чакай, чакай. Таги. Айде, писи. Мача. Мача. Ох, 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 ох. Чакай да видим какво правиш ти. Чакай да видим какво правиш ти. Какво правиш ти? Чакай да види, чичи. Чакай, чакай. О, кричите. Мачко. Ох, чакай, чакай. Айде горе. Айде горе, чичо, да горе. Таги. Стига си. Чакай да видя с кой си ми бачат. Чакай да видим кой ми бачат. Таги. Айде. Бързо. Бързо горе. Бързо.